Всички, аз съм DripBG и това е втория епизод от поредицата ни в Бъдър PvP. Тук сме Викича. Да. Ето го, чакай. Ето го Викича. Екей Гого. Да. И да, сега, казвам пак, това е втория епизод и направихме малко промени по къща. Да ги покажем. Ела тук. Да. Да, не само да. Малко се развихме, смисъл още айтами. Не сме много развити, но както да е тук, супички, мупички от евент. Разбира се, Ender Chest. Да покажа аз моят Ender Chest. Неговият е... Аз моя няма как да го покажа. Неговият е си Protection 2. Да, това е моят 2 фуллъки. 2 фуллъка, 2 фул меча. Potion 6 лега и тук беше спаунерът, но... Тук пак тъпоти, отвътвания, от евенти. И да, нека минем на тук. Тук беше половин стайчка. Мисля, ето до тук, но сега го оголемихме, стана ето това. На огромна база. Тук е място за полшенки, имаме на крава. Така. Честове празни още. И тук един спонер, но не го направихме. Защото бъгна. Не, чакай, напиша. Кажете хей на YouTube. Ето, напишете хайде. Да. Ето и двамата сме от факшенът Any Problems. Само ни двамата написахме хай. Това е добре. Да, странно. Само там някой спами светло. Ева светло. И да. Сирено се казва куче. Да. И този клип ще бъде кратък, но ще прави на томбулка. Чакай. Дъпа. Чакай. Дъпа админ. Да видим. Не, чакай. Дъпа балансе. Да, аз имах 100, но напиши в чата нещо. Нещо? Фуи. И да, ето, вижте, той е донатор. Я си вземи щупена кирки или нещо такова. Сега ще ви кажем дали, какви команди има донейтъра. Да, леко чупената. Добре. Ето. Вземи се в ръка, напиши фикс, ако можеш. Фикс, чакай. Да. Фикс. Нямаш фикс. При мен няма такава Пиши команда. фейт. Да, имаш фит. Да, имам Да, фит. донатор С този има кит фит. донатор. Напиши инфси долу да може. Инфсе с двете. Да, той е... Не, инв. Ама не с инв. Инв с е. Долна да. Спейс. Долна да. Да. Нямате ви си. Да, имате фит и там други команди. Ще сговорите с админа. И да, записането ще бъде при 60 или 70 абоната. Ще направя ето за този ранг, смисъл донатор. Напиши пак нещо чата. Става дума за ето този кит. Да, за този ранг. Донатор Викича. Това е Викича. Ето донатор. И да, за да се запишете. Абонирате се за този клип. Харесвате го. И пишете коментар с запис и ник в играта. Казвате Викича. Запис Викича. И там, пак казвам, при 60 абоната ще се тегли томбулата. И там ще видим кой се е записал и да, ще получи награда. Ще получи този донатор. И да, хора, ето така, запис Викича. И да, това беше от нас. Аз бях DripBG. Аз бях Викича и... До скоро.